Ако се чудите дали брокерът IQCNT е измама, значи сте попаднали на правилното място. В това видео ще ви разкажа за това дали е безопасно да инвестирате при този брокер и за какво да внимавате, преди да отворите демосметка. Нека преминем към същността. IQCNT няма никакъв правителствен лиценз, защото работи само в държави, в които такъв сертификат не се изисква. IQCNT е много популярен брокер, който има много богата оферта и страхотни аналитични инструменти. IQCNT не е измама. Ако искате да си откриете сметка при този брокер, то линкът се намира в описанието на това видео. А ако търсите брокер, който е сертифициран, тогава в описанието ще намерите и алтернативен брокер. За да отворите демосметка, отидете на уебсайта на брокера, който ще намерите в описанието на това видео. Ако отворите сметка, използвайки нашия линк, ще получите достъп до безплатна демосметка и допълнителен бонус за депозит. В горния десен ъгъл на екрана натиснете бутона и въведете имейл адреса и паролата си. След това потвърдете регистрацията си и сте готови. След известно време ще бъдете прехвърлени към платформата за търговия, където можете да тествате стратегиите си без никакъв риск. Тук ще откриете конфигуратор на търговията, който ви позволява да променяте времето на изтичане, размера на инвестицията и посоката на инвестицията си. Ако смятате, че цената ще се повиши в близко бъдеще, тогава натиснете зеления бутон. Ако пък смятате, че цената ще спадне, натиснете червения бутон. За да увеличите ефективността на инвестицията си, можете да изградите своя собствена стратегия въз основа на наличните в платформата индикатори. Тук можете да избирате измежду много налични индикатори, които можете да конфигурирате неограничено. Преди да направите първия си депозит, препоръчвам да тествате стратегията на демосметка. За да направите първия си депозит, просто кликнете тук и след това изберете един от наличните методи за депозит. Можете да направите депозит, като използвате онлайн портфейли, криптовалути и кредитни карти. В зависимост от това в коя държава живеете, методите за плащане може да се различават. За да изтеглите депозита си, ще трябва да верифицирате сметката си. Ще трябва да потвърдите самоличността си и адреса си на пребиваване. За целта ще трябва да подготвите снимка на личната си карта или паспорта си. Верификацията се изисква, защото брокерът трябва да спазва разпоредбите за борба с изпирането на пари. Надявам се, че сте намерили това видео за полезно. Ако е така, моля, оставете лайк и се абонирайте за този канал, за да сте в крак с новите видеоклипове от света на инвестициите. Благодаря за гледането!